скучновато равенство сякаш се получи. Вие как видяхте мача? Може би скучно за зрителите, но ние отвънка го преживяхме. Преживяхме го така мача по-буйно. Имахме така някои претенции през първото по време за неотсъдени фалове. Не знам, не мога да кажа дали можеше да се отсъди и дуспа при удар на Владо Мирчев през първото по време. Не съм гледал записа, съм категоричен. Но в крайна сметка така доста борба. Двата отбора почти се така се бяха затворили, че не се създаваха много ситуации, което да е интересно за публиката. Но мисля, че нашия отбор имаше през второто полувреме възможности да се спечели мача. Можем да съжаляваме, но в крайна сметка тук на този стадион не се върна кора в отбор. Доволни сме и на точката. Като цяло обаче нямаше голови, чисти голови положения, нито при тената, нито пред другата врата. На по-затворената игра ли го? Точно това искам да кажа, че двата отбора се бяха позахапали в определени зони, добре се биеха, добре се блокирахме и ние ги блокирахме. Те също и нас така успяха да ни затворят силните страни. И заради това се получи матч, който нямаше много положение, но пък през цялото време витаеше за мен специално едно напрежение около развоя. Мисля, че до последно беше игра някой да не сбърка. Радвам се, че ние не сбъркахме и съжалявам, че не можахме да се възползваме накрая. Последните 7-8 минути имаме няколко ситуации, където трябваше да ги отбележим, за да спечелим. Съвсем малко мачове остават до края на календарната година. Каква е равносметката ви за свършеното до тук през новия сезон? То не е свършило. Има още един домакински матч. Надявам се да се хвърлиме с всички сили да го спечелим. Ако го направим, равносметката ни ще бъде чудесна.